Започвам от начало. 2011. Абсолютно твърд, истински лирически аз. Хип-хоп, хип-хоп. Ела с мен. Само нюанси. Започвам от начало всеки път, но може би е слабост. С времето разбирам, че врекал съм се във вярност. Да дам гласност на това, което съживяваме. Като всяка капка вода започвата през август. Голяма вероятност има всяка моя дума да пречупи светлината като призма и с цветове да я превърна. И не просто да хвана микрофона, а да го обгърна. Кажи ми как страхът в себе си да забравиме неясната целувка на мъглата по стъклата на трамваите. Наивни ли са в детството представите, останали далеч в намлечния път ръкавите? Или са в нас все още, но будни само нощем, но приковани са затворници в кръг порочен. А спомените ни изгарят като въглища, диви ренегати по космическите пътища. Ако си с мен няма нужда от въпроси, защото живота ни носи картечни откоси. Тогава проличава бързо липса на идилия, ставаш на дупки като пустинята в Ливия. Ако си с мен, знай бюджета ни е нисък, но правилно насочен като нож в бой близък. Ако си с мен на сцена, трябва да си сигурен, вдигаме като циганско гето в ден предизборен. Пътят ми никога не е бил гладък и нищо, което съм взел, не е дошло като подарък. Импулсивен толкова пъти с нерви, списъкът не е малък. Повярвай ми, психически, физически платил съм данък. Сега гневът ми не е в жълтията, в синият пламък. Достойна кауза срещу БГ културен опадък, но все още съм минат и то горд и цепя вълните с урадия на всеки борд. Отворих очи, не знаех къде съм, всичко се върти и нямам капка равновесие. Тавана е близо, стените плуват, движат се и сякаш върху мен ще се срутят. Какво по дяволите в мен се ражда въпроса? Бавно осъзнах, че във въздуха се нося. Може би всичко разумно в мен отдавна е поудяло, но за Бога на пода видях собственото си тяло. Скоро време мога вече да поема. Скоро време От скоро време мога вече въздух да поема и движа се в посоката за мен определена. А житейският ми опит все е по-обогатен. Моя рап живее в подлесно добре осветен. Мамен, get down. Тук говорят и за качество, качествена музика, качествено приятелство. Живота съм причината, а не обстоятелство, защото съм превърнал недостатъците в качество. Първо съм MC, вербален нападател. Ако бях грък, бих влязал на батъл с Платон. Аз първо съм MC, имам думите нужни в случая зами чужди. Искам дуел с Пушкин. Аз първо съм MC, пред мен да минеш no way. Даже и на маса с чаша цепе като Хемингуей. Памет по-голяма и от дисковете. Срещу мен излизаш, твоите хора викат не. След всичко казано, как да повярвам в чутото, че има хора, които правят рап помежду другото. Няма хип-хоп в дреха, вещ или атлас, но когато кажа хип-хоп, кажете това съм аз. Твърде често в живота Niggas be bluffing, falling for nothing but greed. виждаш хората около теб да се променят. Niggas be bluffing, falling for nothing but greed. И започват да имат по няколко лица. Niggas be bluffing, falling for nothing but greed. Но не вярваш докато не изпиташ на гърба си. Niggas be bluffing, falling for nothing but greed. На 24, третият солов албум. Минах през хиляди пречки, но имам едно на ум. Работих с десетки, видях нечисти сметки и бях назад в случаи не чак толкова редки. Но всъщност научих лесно да познавам хората. Кой разчита на волята, кой разчита на ролята, кой го прави за полета в миг на осъзнаване, кой от себе си бяга и стига до удавяне. А ти готов ли си? А ти готов ли си да видиш новия свят в твоите помисли? А ти готов ли си? А ти готов ли си да се върнеш назад в твоите спомени? А ти готов ли си? А ти готов ли си? А свободата носи нови отговорности. А ти готов ли си? А ти готов ли си? Но промяната почва от нашите мозъци.
Не си мисли, че всичко е случайно. Горе и долу отражение огледално. Последствие урок няма как да се избегне, но и глухият ще чуе съдбата, дори когато тя шепне. Дивите емоции да впрегне в ментална колесница, никоя да не побегне и да потегли с тях към бъдеще, в което той ще прогледне, но с окото трето.